вечер! Какво става, хора? Само искам да обърнете внимание на мазаляка. След дългото пътуване до България се върнахме обратно тук. И ще трябва да се сборим сега с това. Не знам колко добре виждате, обаче всичко е така, едно върху друго. Това е минуса след като изпратиш караваната. Винаги след като каравана отиде до България, тук е такова. Части, някакви работи, инструменти, половината кола разглобена, за да може да се ползва като работен кон наляво надясно. Всякакви глупости. Днес ще трябва да се заемем с това. Днескашният епизод ще бъде това. Нека върнем работилницата в предишното ѝ състояние. Майко мила, как ще се справя тук с тези всичките работи? Ужас. Ужас. Нищо де. Изкарваме всичко и почваме. Едни големи черни чували, всичко от което нямаме нужда. В чувалите. Всичко останало по местата си. Части за каравани, части за автомобили. Защото аз преди да тръгна обслужих Туарега, така че той е готов. Оставяме локалната теглеща кола, която е Пасата. Тя ще бъде в следващия епизод, предполагам. Но днеска това ни е задачата. Дали ще не стигне времето. Започваме с задачата. Кой век трябва да стане, обаче хората харесват старите антенки. Ако я сложа, дали ще фана някой национален канал? Защо така винаги се случва? Сега вече можем да влезем в гаража. Няма нужда да прескачам. Вижте какво става въпрос. Чакалаци, тръшки, някакви други глупости. Когато се сетиш, от всичко има по-много. След като вече можем да стъпим тук вътре, там ще сортираме глупости. Обаче тук сега трябва да маним всичко. Един кашони, какво-що, да съберем всички кашони в един кашон или нещо друго, да ги разглобим, да можем до утре да ги закараме на рексайклинг центъра. Останалите работи, маслата от обслужването на Туарега, другите филтри, глупости и те. И трябва да подредим всичко. Значи има толкова много натори, не знам какво е впечатлението, нали? Но пълно е с неща. Но уви тия всичките работи трябва да ги използваш. Ето най-простия пример, какъвто нещо да хващаме. Щипчиците за прозорците. Трябва да имаш 10, поне 10. Тук има още. Някакви
течности за почистване, някакви шайби, 100 неща, 100 неща. Трябва днес като и да го направя, защото утре имам друга работа да върша, така че няма да стане. Вече с тия съм ви говорил, айде да почвам. Движим се полекичка, обаче много бокуци. Много. Знаех колко много работа съм изхвърлил. Чакам всеки с тия кости. Продължавам да изхвърлям. Замяза вече имаме такова малко, на гараж. А обаче имаме малък проблем. Първоначалната камара не е мръднала. Как ще го направим? Почваме на насене и ще видим. По някакъв начин ще го сгубя. Някъде тук в началото. Тук отдолу всъщност има още доста мегдан.
но все пак. Ще продължим. Може би се чуете защо толкова много глупости, като това на български сега ще ми бъде сапан, ако не се бъркам. Що сапанче, що някакви други тук, 100 маркуча, 100 други глупости. Въпросът е с много лесен отговор. Значи, когато ходиш, теглиш, правиш някакви неща, ще се занимаваш с това, дето аз се занимавам, трябва да имаш някакви такива работи. Ластици, колани, щотки. Защото иначе нещо се случва на пътя, както стана с малкото на и си до там. И се чуеш какво правиш. Имал съм ситуации, в които това направо ти спасява живота. Нали, не искам да преувеличавам, но няколко престяжки, ухото на колата, закачаш, затиглича и дърпаш. И изкарваш познат от проблем. Тъй, че знам, че са много натури, обаче е хубаво да ги има. Защото като ти потрябва нещо, какво правиш? Влизаш в гаража и си го вземаш веднага. Не при мен е така. Ако го нямам, ми се налага да го купувам, но иначе повече работи ги имам. И заради това най-много мразя след прибирането на каравана към България да правя и това. Защото докато правиш караваната, ти си постоянно движение. Това ми трябва, отивам, гледам този материал, този инструмент. И постоянно само вадиш. В един момент, като не ти трябва, само го оставяш в страни. Сега обаче, тук вече мога да се разхожа. Не искам да ви напомня как влязах. И накрая ще стане така, че само ще паркираме ремаркенцето. Чиста работа. И сме готови за следващия добор. След като се осъществи продажба. А като казах продажба, да ви напомня, ако имате желание, евентуално нещо ви харесвало, вървете във Facebook страницата ми и вижте постовете, които съм пуснал. В момента наличните каравани са 4. Точно те. Не една, не две, 4. И те са доста интересни. Набързо как да го перефразирам. 2 компаса, 1.1.8 с цяла спалня, двосния, който ми е любимеца за момента, не мога да се скрия душата. И един Ace Jubilee, който пак е за 4-членно семейство или за 2 души, с 4 спални места искам да кажа. И един много интересен Lunar, който е с 5 спални места, но изключително компактен. Ако ви придобява някакъв интерес, вървете и ги вижте. Има ги обявени в сайтовете за автомобили и каравани, има ги и на моята Facebook страница. Ако ви харесва, вървете и си купете нещо. Аз да продължавам, защото след малко ще трябва да ходя до магазина, въпреки че изглежда още, че е рано, не е рано. И че трябва сега да се справя, за да мога да
Правихме се. Има още една кола бокуци, дето трябва да се натвари сега, но като цяло сме готови. И приятно или приятно, трябваше да се случи. Успяхме да подредим гаража. Вече не е бардак, вече всичко си на мястото. Ремаркенцето има нужда от малко доработки, защото съм купил едно колелце, което ще ми улесни живота десетки пъти. Ще се опитам да го намеря, но за днеска не успях да се подготвя. Днескашният епизод мина добре, предполагам. Всичко е готово за новата каравана. Но, винаги има но. Преди новата каравана да дойде, ще се наложи да обърнем внимание на теглещите автомобили. А именно на Пасата, който е за локално тегляне, понеже е изключително удобен, икономичен, и Туарега вече го погледнахме. Тъй, че той за момента е окей. Следващото нещо с него ще бъде доста страшно. Не искам да си помислям още за него, защото е адски скъпо, но се прави веднъж. Това по-нататък ще ви разкажа какво ще се случва с Туарега. Но следващия епизод ще бъде Пасата на Ето. Какво ще направим с него? Стандартно обслужване, или поне в моето разбиране. Маслен филтър, въздушен филтър, горивен филтър, филтър на купето. Ново масло. Купил съм от термостат, който чака много отдавна, но и той ще дойде като ред. И оттам нататък ще се изпробвам новата пръксмокачка за пране на тапицерия, която използвам за караваните, но все още не е правила моите коли. Интересно. Та ще изперем целия Пасат. И оттам нататък той ще бъде готов за новата учебна година, като остане време, ако има нужда да се използва, и същевременно да мога аз да стегна. Но за да стане това, ще трябва да му обърнем внимание следващия път. Радвам се, че бяхте тук отново. Не кой знае колко интересно видео. Малко подреждане на цялата бъркотия, която се става, когато имаш каравани и трябва да ги подготвяш и да ги правиш, за да могат да стигнат до България. Но като цяло, да, това се случи. Да ви приканя отново, ако не сте се абонирали, абонирайте се, харесайте видеото, споделете го с приятелите си и познатите, за да може да стигна до повече хора. И по този начин да мога да ви запозная с повече неща, свързани с караваните. И, както разбрахте, и с автомобилите, които теглят тези каравани, защото това е част от едно цяло. Само като вметка, преди да се тръгне, дали ще имате желание да изгледате едно видео за документалното донасене на караваните в България от Европа? Защото имам като идея да го направя, но не знам дали би било интересно. Ако сметнете, че ви е интересно, коментирайте отдолу под видеото какво точно бихте искали да чуете, защото аз знам каква е процедурата, мога да ви я разкажа съвсем просто и влезе в кадър. Мога да ви обясня какво представлява, без много сложноти, на прост език, но ако ви имате някакви допълнителни въпроси или нещо конкретно, което ви интересува, напишете го, ще се опитам да намеря информацията, която ви е необходима. До следващия път.